каменарче. Тъмносив каскет, изпобеляла блуза, дързост в погледа гори. Алена кръв по отрасканата буза в тънка ивица струи. Спряло пред грамадната скала в закана, сръчно чука то върти. Под целувките на хладната стомана камъкът в искри плъмти. И далече по чукарите, където утрин на мъгла дими, мигом от крилатия ветрец под зето бодро ехото гърми. Верен удар удара спокойно гони, екнат сънните гори. А скалата пука, цепи се и рони в кехлибарени искри. Хей, другарю, ти какво решил си с чука, с тоя трясък и искри? Аз ли? Път ще се прокара, друже, тука. Нов път в тези Канарии.